Какво става? Вие сте с Dance 47, това е... не знам кой епизод, мисля, че това е 16 епизод от стрелянието ми и тук иска търся лава, в смисъл не лава, търся такова обсидиан. Но мисля, че беше в този път. Да. Мисля, че беше някъде тук. И търся лава и вода. В смисъл лето е водата. В смисъл искам да ги смеса някакси. Да спечеля сега. Но тук няма нищо. Тук няма нищо. Не че няма нищо, просто търся обсидиан и не намирам. Което ме кара да плача. Не, на ръба наистина, принцип. И няма нищо. Добре, човек! Гледам там. Ога. Що обичам крипери в вода? Не. Защо бъде сложих тази тъпа факла тук? Като може да я сложа ей тук. Ога. Два кука! Интересни! О, взаби майката тебе. Окей, добре хора, тук явно няма обсидиан, ще трябва да си правя. Ръчно, така сам. Явно ще трябва да си правя, защото тук няма нищо. Само трябва да открия мисия онлайн, защото ми трябва за кофа слава, нали? Да ще правя... Окей. Така, значи... Намакаден! Уху! Намакаден! Има овце. Има тази овце, майна. Овцел! А овцето се приличува с... Да. Приличува шиваните педалски овце и ще направя шивана педалска ферма, смесена от овце, крави и кокошки. И ще ги правя на сапун! Така. Окей, сега нека... Сега нека трябва да си направя фермичка за животни. Да ги угоявам. И да видим сега, че имам 8 фенс. Нямам доста дърво, което ще ми помогне. Сега трябва wheat и сидно трябва. Сега значи да видя къде бяха кравите. Сега да ви довлеча тук. Значи сигурно някъде тук ще бъде. Значи трябва 6 на блока на 6 блока.
Малко тъпо го направихме нещо. Така е по-интересно. Значи трябва още фенс. Трябва една протичка. Крайите ли му прескачат? Не, добре. О, беше обратното. Дейм! Тъй като съм падал, ще си изховах всички пръчки и ще си направя фенс. Така искам. И добре, значи 10 фенс, толкова ми стигат. Включих чата. Така, значи трябва... Тук това е... Като и да ме пазя, всъщност, те... Защото някакъв пресекат. Е така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 1, 2, 3, 4, 5. Така, ще бъдат преградата за тъпите животни. И не ходим сега за много за тях. Добре, първо започнах от кошките. Кокошка. Добре, къде откъдякат тия кокошки? Къде сте, бе? Нека откъде. Добре, там планят има крави. Нека първо започна с най-трудното. С кравите. Точно падне никой да умре. Ще отделям въпрос. Айде, не искате. Айде. Не искаш. Там. Колко писна. Бахте високото е. Първо трябва да получа една путка на шибана. За да трябва да... те са две. Айде. Знам, че искате. Вкусно, разлезте поне... така. Искате и трите. Айде, бе. Окей, сега си цигански песни. Добре, сме високо. Знам, че искате, бе. Fucking bitch. Айде, бе. Бати, край да си потрошиха нищо. Добре, хора, това беше 17 епизод на моето канал. Тук привличам крави. И вие бяхте с Dan747. До да ви хареса епизода. Добавяйте в любими клиповете ми, харесайте ги, абонирайте се канала ми Dante Productions. Това беше от мен, чао!